Jā, nedabīju. Tā vai nepriekš. Es tu pēracēt. Es tu pēracēt. Ай да. Браво, Наима. Браво. Айде, давай нататък. Идвам, идвам. Хайде, Ема. Хайде, тръгваме. Давай по пътеката тук. Ери по пътеката. Ето, ето, не там, не там. Тук. Ето, виж къде е пътеката, виж. Ела тук. Давай. Аз тръгвам надолу. Браво. Тука, тука. Нататък.